и друго каквото искате. Млади талента, прояли бозайници и така нататък. От Милчо 100 лева. От Венци и от Пана 200 лева. И специално искам да поръчам за Пана един кючек. От начало да започва по-леко и да премине после по-бързо, да не направи никой изключване. Специално за Пана, за жъмката на TikTok. Диамантената съпруга от село Румянцево. От Камилия и от Емил 200 лева. Да са живи и здрави. След малко ще й пуснем ментен сон. Ай, благодарим. От Гави до неговата съпруга 150 лева. От Матио Хубавеца човека за 100 човека. Загуб похватли, бе. Батерии. 300 лева от Матио и от неговата съпруга. От Иличо и от Наталка. Да си жива и здрава. Дай ми да ти чуя. Колега на оркестъра. Може. Само кажи кой искаш. Моя брат Веско да изпълни една тълва. Иличо иска неговия брат да изпълни. Какво да изпълни? Една тълвичка. Една тълвичка. Кучека на място. Кучека на място, 100 грама на място. Веско да го изпълни. Веско да го изпълни. За Иличо, за неговата съпруга. Специално за Наталка. 200 лева. За вашите жени да изглеждат по-красиви. Ето е. Маникюра е тук, демонстрация на место. Сега или после? Сега, добре. От Аго Байрам и от Аба Дицка. 200 лева и подарък. Един юрган. Да се забиват, че после хладни няма да се така жега да горе. От Мархит и от Витка 250. Чакай, Мархит, чакай да взема тук и от... Айде, живи, от Милица. От Арлик 150. Така, сега искам да повишите внимание, особено кларнетиста, саксофониста. Живи и здрави да сте. Мархит, ваш колега, иска кючека на дядо Камбер. И да дойде насам да го почакам.
Сега да са живи и здрави пожелава на Викторенката, на нейните родители. Искате да ми видят къде? Айде бе, Миране! Седи на дашите. Айде, жив и здрави, брат. Жив и здрав. Ето 200 лева, да. 200 лева от влияние от неговото семейство. От Ради и Сандра. 200 лева. Да са живи и здрави, пожелава на абитуриентите на неговото семейство. Вие също да сте живи и здрави. От Киро, най-добрия. 200 лева. Ради, ти си най-младия. Възползвай се от... на Алешка не чека. Добре, вина ще кажа. От на Алешка почека. Като казвам благодарим на оркестъра, сърцето ми се късало, така се налага. Не, балачи. Вига. Чот вече... Се ми кажете да си гледат на улицата, тук на това вас не ме видят, че ми налага и може да знаете. Защото сме пряко предаване от Путико на живо, в Великплан. Пристигаме до най-големия майстор в село Глава, Румен Агорваренко. 100! 200! 300! 400! 500! Бих ти повърнал 20 лева път, няма хваля да трубе. 500 лева! От неговата дъщеря още 150 лева. Браво! Браво да са живи и здрави! Чакай малко. От кого си? От Йосвени Сема, инженера на Болето го знам. 200 лева! Руме, какво каза ти? На Камбера. На Камбера, на Камбера. Добре, бе? Благодарим на оркестъра. Милена, така или така? Добре. Идваме до най-добрите момчета на Койнаре. От Краси от Иво. Най-яките в село. Да са живи и здрави. Подаръци, букети за абитуриентката, много красиви. От Краси от неговото семейство. 300 лева. От Иво 200 и от Анатолий 100-300. Да са живи и здрави, извинявай. Краси, ти си най-старият тук. Генам Даде Тодоресте. Старата класическа вариация. Генам Даде Тодоресте. Абена чамча. Еба Льова. Който иска да прави застраховки и да търси услугите на Габриела. Продължаваме! Чакай малко, бебе, заседано съм ти гръбка, ще се оправиш. Здраве си се, живи, здраве да сте. От Християн, Наворови, до него
Мачки за кларнетиста да дойде до тука. От Гради, от неговото семейство. Колко са Гради? 150. Секунда. От Виктор! От Виктор и от неговата съпруга 150 лева. Така, сега тук ще дам правото на Християн да избере какво обича. Какво е желание? Ама бързо бавиш, така бързо. Така, от Кадриан, от неговото семейство, 100 лева. От Силва и от Манчо, от Саши и от Пламен, от 150 лева. Да са живи и здрави момчетата, 300 лева от двамата братя. От Росен, транспортера, 150 лева. На всеки трети ден тръга за Гърция, на четвъртия се е тука и после пак тръга. От Брачена Пейо, 150 лева. Още пие, класика. Тук ще дам правото на Росен, че е най-стария на масата. Оркестъра има една талава. Има само една талава, хубава. Айде, нека му ги дам хубавата талава. Не може, бургаското опера. Ай, моли да Дигай гласа. От Мариан Бахчев. Ама не е на слаби комика, това е нашия, на Глач. Това е голям момчет, братовчера. Колко се учи? 200 лева! Димон ги е само от покриви. И ги дава с сърце и душа за милоетката. От Гаци и от неговата съпруга, моята върхошетка, на жива и здрава. 150 лева. От Юлето и от нейния съпруг 200 лева. От Брачена Юри, който се е тръгнал преждевременно поради това, че Стело иска да си лега, 100 лева. Пропускаме ли някой тук? Нема. Добре, Мариане, ти си най-печения тук. Кажи какво искаш за тебе съвсем кратен агенция. Да ударате и пичетите за Благодаря, най-пече, добре. Айде,
споредно, да не губим време. От звезди и от ръчетката. Колко са звезди? 150 лева. От Миши и от Петка 200 лева. От племеницата Борислав и Емилия. Емилио. 30 лева. От връчетката Милена. От Милена 100 лева. Кажи, ако обич. Един чак. Айде. От Сашо и от Ивона 150 лева подаря на Викторетката и пожелава да е жива и здрава и нейните мечти да бъдат повече изпълнени. Продължаваме с Агодоби и Маруска. Слушай, Агодоби. 300 лева от момчета и от мен. 30 лева от момчета и от него. Да са живи и здрави. Нещо да кажете, човек, за Агодоби. Наредом с оркестъра. От тука, от месо. Нема от место, нема от тавана. 150 лева от Агомилето и от неговото семейство. Искам да поздравя моите приятели от Садовец. Аз съм румънец, влах съм. Искам хоро стакато. Неговите задължения. Неговите желания за ваши задължения. Хоро стакато, ако го знаят. Момчета, хоро стакато, влашко хоро. Само Феката и Милчо Рамков знаят да го свирят. Имаме ли попадение, Агомиле? Продължавате, момчета, на големите концерти. Имате, да. 150 от Аго Киро и от неговото семейство. Да, жив и здрав. Пропускаме ли тук някой? От кога? От Садовец. Приятелско семейство. Мичо и Валина. Подаряват на Викторетката 200 лева. Купанарско. Купанарско. Мичо, ти си кажи, варя го минат. Купанарско. Купанарско, добре бе, не яш съм, няма нищо е. Браво! Благодарим
Мишо и неговото семейство. 150 лева от Мишо и неговото семейство. Дай да касираме, момчето. Така. От врачера Руди и от неговото семейство. 200 лева. От врачера Северин и от неговото семейство. 150 лева. Така. Мишо, ти си най-младия. Обикновено давам пробата на най-стария, ама ти си най-младия тук и предполагам, ще направиш най-добрия избор. Какво искаш да направим за вас? Ама бързи решавай. Един тучек за близначките. Това може да го каже и никой. Един тучек, хайде. Хайде, обичте, ставайте да играем. Дейвид! Откъде си? От Долна Митрополия. Кой те номер? Я да помаша. От Дейвид 400 и от неговото семейство. Така. Иска шефката. Която е шефката? Нека да благодаря на шефката на такива работници признателни, където ги поздравяват и ги уважават. Редуват се, да. Айде, Рихава! Пристигаме до една майсторска маса. Тук са само майстори, специално избрани и подбрани бифорсеско. От Цени и от Бисер, най-добрият хладодомлист на Илчовци. От врачера Сенчо, 100 лева. Колко даде ви се? 150 от Цени и от Бисер. От Лили, която се намира в Германия, 150 лева. И поздрав, ако може племенския кучек. Може, племенският кучек, ама изчакай малко. Да вземем от врачена Рим парите и от Гюлето. 100 лева! От Ариф! И 100 лева от Тико! Да са живи и здрави и двамата. Търсете услугите на Ико и на Ариф. Най-ефтиният майстор и най-качественият майстор в цяло кулинаре, който работи почти без всякакви проблеми. Арифе, кажи какво искаш, Аго? Удовлетворихте нашите желания. Продължаваме! Годе малко на десноч. При високото напрежение има вероятност да се разпръснат косите в лево и десно. От Деси и от Яни 150 лева. Да поедем към касата. От Иван и от Павлинка 150 лева. От Пинко и от Ралица. Браво на Павлина! 150 лева. Сега,
тук ще дадем правото на Иван. Емче, деда на Яни, Емче и музикант има Бер. Кажи какво обичаш, Иване. Да ни кажеш течен шоколад. Един поздрав за зета за Яни. Един поздрав за Яни. Айде за Яни нещо. Дойдоха от Испания веднага и съм включил в тържеството. Браво, браво. Моментално, Моментално, вече импулсивно, непринудено. Специално за тях ще има още поздрави, но след малко. От най-големия майстор в град Койнаре, от Васил Рачев. От неговото семейство. 150 лева. На тъмно. От Юри и от тяка Салчето. 150 лева. Юри иска да каже нещо лично и категорично. Честър възда кой съм. Искам нагоре песента. Специално за Юри, вие го знаете кой е нагоре в песента. Продават се, мамо. Продават се, мамо, оберите връзки и да дадем един жокер. 150 лева от Юри. Превъплъщението в горе беше прекрасно. Не става ли поздравители вече? От Миро! Най-добрия! Човека за 100 човека! 150 лева! Миро на Сана, един е Миро тук, бе. Миро на Емил брат му. На Сана, на Лили. Бяла роза. Добре да го мама ли? Мамам, бай. Продължаваме, без Бяла роза. Няма да пропуснем никой, просто ги караме шахматно. От Самир и Соня 100 лева. От Самир и Соня 100 лева. Заминали са си поради лични делови задължения. 100 лева от кого? От тебе, братовчетки, браво. Да си жива и здрава. От Солието? Победа не сте да не гледате? Па толкова камери да го ева? От Асенчо и от Рая 100 лева. Асенчо копае денонощно. Изкопане много Наполеоне, много злато, много нещо. Ама ги изкарва малко по малко, ги обменува. Няма нищо, да, жив и здрав. Братовчетка, за тебе какво? На камберко чека от неги да ми найде. Братовчетки, след малко се връщаме, не губи кораж и настроение. След малко ще имаме продължение. Добър вечер, радвам се да видя на живо в Едър План Кръв. Така, от Силвер 100
Съученик на Силвия. Подарява се с неговата съпруга съвместно 100 лева. На Сули? Ти мисли, че хората го не знаят. Те не знаеш и хора да не знаят. Знаят го, братовчетке. Да си кажа аз. Ти си кажи пак де. Я ми каза да чакам. Тя си чакам. Имаме включване. Тя стане! Хайде де! Добре? От Деси и неговата съпруга. От Деси и от неговата съпруга. От неговото семейство 100 лева. Ма пак бе на Сули! Пак са на Сули. Бървали фамилия. От братовчет на Сули. От Меди и от неговата съпруга. 150 лева. Меди човека, който изхранва цялата мала тук в Койнаре с магазина. Да, жив и здрав, да дава повече версии. И от некой да ги забрава, некой да ги не забрава, е така, той си знае. Медина батишка. Братовчетката. Ние сме всичките род. От Методи, да. Мариан Павик от Методи, виж. Добре, какво поръчате вие? Шефа да каже. Шефа, айде шефе, ти си. Шефа да продължи Камбер. Да продължи Камбера. То Камбер не се намира от това. Представи сега, че си ме непознат. На Роска мъжи! От Роска мъжи! 200 лева! Браво! Роска братовчетка на Билян подарява с нейния съпруг съвместно 200 лева. Браво! Да са живи и здрави! Какво да правиш? Виж му, безалкохолното подума, алкохола, прави забраваш къде си. Майстор съм на думи ората, ред от плочки, баян съм я по думи. От Мариан! Най-добрия бояджия! Леко е, Мариане, правиш арестове. 200 лева! И от Сабряна, разбира се, без неги той няма как да ги направите връстава. Сабряна? Поздравлявам жената с Чакай, Мариане, да дадем право на Зета. Нали така? Ние сме си наши, ама дай да уважаваме Зета. Айде, да му ред, Да, му ред, кажи, абе. На оркестъра на К2, 2 в 1. 2 в 1. Абе, що не взимате в едно поне? Айде, 2 в 1, айде. Как 2 в 1? Браво, браво, това ти е много хубаво. Ако беше 3 в 1, бил майка. От Миновери, от Белка! 200 лева! Да, жив и здрав! И Миновери да жива и здрава и абитурентката! От Аба Галина и от Пашко! Момент! От Така Фатма и от нейното семейство! От нейната внучка! 100 лева! Най-работната! Най-прекрасната, да, жива и здрава! От Аба Галина и от Агопашко, 100 лева! За всичките тех ще дам правото на момичето, защото она е млада. Банкомат. Иска банкомата. Нормално. Иска да тегли.
Айде, Ванковака! Ти си заден Ванкова, ти ме правиш най-богат, хора животно са, на таблица твоя жал. Читър, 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 чудела, Благодарим за банкомата допълнителен, който осигурихте в град Гойнария, защото он е... Пропускаме ли тук някой? От Илян 300 лева, да е жив и здрав, и обещава да дава на цялата циганска мала на картон. От шефа на Детелина. Заповедайте в магазина на господин Хинков и на Илян. Най-хубавия магазин, най-оборотния магазин, най-ефтиния магазин с всички продукти, които искате за вашия дом. От дедото, от Борислав Хинков. 300 лева. Браво! Да, жив и здрав господин Хинков и неговата съпруга. Най-добрата фирма! Специално за Илян, лично и категорично. Цялата песен! точни момчета са колегите, да не ги разправям за колешките. От жените ни са по-близки и по-красиви са от всички мисли. Добрата фирма, най-добрата фирма, наша е. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номерния сте. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма. От Сечка, от същата фирма, най-добрата магазинерка. От Росен, също от същата фирма, най-добрият магазинер и от неговата съпруга. Цецке, колко са? 100 лева. Заповедайте. 100 лева и от Росен и един много красив букет от неговата съпруга. И от колектива. Общо от колектива да си имаме тук точността. Росене, ти си го... Даваме ред на по-младите. Даваш ред на по-младите. Добре, айде и тук става. Айде фирмата, давай. Айде фирмата, кажете, какво искате? Поничка! Къде посред нощ поничка? Браво! С гостите завършихме да се приготвят близки роднини и познати. Багериста! Не го ядосайте, не го сърдете, ще мине през междите ви, през мрежите ви, ще ви гътне покрива и така нататък. Ама това е лошия вариант. Може да ви изкопае шахта, може да ви направи нещо друго. Може да ги зарува. Може да ги зарови. Добре. От Мари и от неговото семейство. Това тя си го е избрала. Това си го е избрала тя. Да. Ланец. Браво, бе, Мари. На стойност 500 лева. На стойност 500 лева. Браво на Чичо Мари. Браво на Чичо Мари. Дръжка, може да го Чичо Мари, Чичо Мари. В кадър ли ти влезнато? Абе, гледай така да снимаш високо, бе. Нямате ли хеликоптера нещо? Така че багерата дигна на копата, бе. Пари да дам. Мари, това е твое желание. Ако речеш да даваш пари, добре.
Ако не речеш, пак добре, ще помагаш по збрага. 500, 600. Така ли си? 700. 800. Чакай, Мари, стой. Ще ти направим нещо от уважение. Чакай, не дей така. 800. 900. 1000. И сега вече трябва да ти направим нещо. Сега вече, ако имате желание. Чакай, стой бе, няма да има желание. Да дойдат всичките музиканти тук при Мари. Що па всички? Еми да ти стане луа. Това си бил момчета, свират. Ей, много добри са момчета. Казвам ти, като картечници са. Свирата са цепат. Верно от това. Учили са всичките. Нема грешка, нема това, но. Аз помисли, викам ти съм кукубен. Браво, ти свират се едно чана. Стига, оня, четвърта. Па я обичам песни, ама весели така. Добре. Ще активираме и певица. Певеца, всичките. Национализация, всичките. На крак, военно положение. Ставайте! Нема та, нема она. Чичо тук е. Нема та, нема рада го ева. Ние сме от Плевенско. Ние сме от Плевенско, така се. Извинявайте, ако имаш. Добре, бързо песен за тримата. Може ли микрофона да... Разбира се. Айде, шампиони! Ese inati quería, ay, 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 y no pica mogateo, ay, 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 que mando una maqueta, ay, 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 casara camutaraba, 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 pero bueno me te cama. Браво, микрофончето на баткото. За пореден път ще изкажа суперлативи за вашия оркестър, за вашия състав, за вашия екип, за вашия тандем. Много хубаво включване на певицата, прави го като в индийски филм. И ти си супер шпикер. Благодаря, благодаря. Честно ти казвам. Тя се включва като Лейла и Маджну, ако помнят някой филма в едното кино, индийския. Дай бе, към да ти за кметница, де. Да направим едни избори за не тук, де, кметница. Ще направите. Само сега да оправим тук баба Цона. Да видим какво подарява на абитуриентката. Една гривна. Златна гривна за ръката. Ще ги сложи. Тя не може да ги сложи, че са стемнило и са не видно. Айде, мамо. Ветелино. Дръж бе. Чакай. Добър, чакай. Айде, ще прави ги. Ще се опитам. Еми, ще видиш по-малко. Музиканта. Леко. Музиканта. Ще ги закачате. Май няма да може. Спокойно. Никой ги няма да се предаваш и никой ги няма да мислиш, че не можеш. Твърдо вервай, че всичко можеш и ще се получи. 300 лева. Гривната е на стойност 300 лева. И баба Цона продължава да дава. 400. 500. 600. Браво на баба Цона. Поздравлявам всичките си внуци. Поздравява всичките си внуци. И превнуци. Да са живи и здрави. Целувки за всичките от сърце. Специално за баба Цона. Оркестъра, знам, че е полунощ, знам, че ви са спивече, знам, че сте поизморени.
Сега се събуждате. Браво, браво, браво. Имате прераждане, добре. За Баба Цона специално. Браво, браво! Силва, ти ги се То сакс. Силва! Ти на къде ще застанеш? Опърни се? Силве! Да застанем срещу камерите, да могат да го отразят, бе. Значи виж сега. Тя кръстена баща ми. Санко. Да, кръстена на баща му Санко. Но съм взимал името на сестрин. Но взимал името на сестра си. Билян, с кръстенето на своята дъщеря. Много хора го не знаят. Много хора го не знаят, но от сега ще го знаят вече. Един пръстен. Подарява един пръстен, Силва. Да видим къде ще стане. Ще изстане, ще изстане. Стана бе. Няма да стане. После ще го свалиш с малко сапун. Няма проблем. 200 лева пръстена. 200 лева пръстена. Браво на ледата. И още 350 лева. И още 350. Общо 550 от Силва и от нейното семейство. Да, жива и здрава! Да, жива и здрава. Силве, какво да направят за тебе? Чакай. Кючече. Айде, Мариане. Дава баба 50 лева. От бабата! 50 лева! За Дени! За сиса един пръстен. За сиса един пръстен! Като струва 320 лева. Като струва 320 лева! И 500 лева. И 500 лева парично! Браво! Браво! От Леля Иванка! 100 лева. 100 лева! О, снимаш ли? От Иван. От Вуйчото. От Вуйчето! В Гърция дава 600 В Гърция! 600 лева. 600 лева! Колю и От, от брат ми дава 400 От лева. брата на бабата 400 И 200 лева племенник. и от племенника 200 лева. 600 общо. Да. Браво! Това. От Вуйчето и от племенника 600 лева. От, Брата на бабата. Да. и от брат ми 600 лева и от моя син 600. И от сина на бабата 600 лева. И от баба Иванка 100 лева. И от баба Иванка 100 лева. Един мръсен кючек иска господина в бялата риза. Розова. На тази светлина така се гледа. Браво на играчите, браво и на свирачите.
Младежите. Младеж! Брачет, искам това. Каквото искаш, врачет, всичко ще направим. За меките телета, за сементацията. За телетата на Михи, за цветните, за кучета, за питбулите. За питбулите? Ти имаш. Не знам дали може да ги дадете, чакайте малко. Не, да си ги задържим, не е проблем.